Здравейте! Аз съм Беги Комик и днес ще ви покажа тези две странни купчета, нали, в кавички, защото аз не мисля, че това особено купче, това е половина купче на половина странно нещо, защото става купче. Така, значи това е една кавичка, това са кавички. Ще започнем с това. Това е Square One, Square-1 на български квадрат 1. Има и Square 2, ама той е по-сложен. Него трябва да го направите като mirror купчето на купче, а после трябва да го направите на кажи го бе, като наредено купче на Рубик с цветове. Така. И сега само ще го направя на купче. Не съм го разбъркал сега много, защото нямам време отново да снимам, но все трябва да снимам нещо. Така. И правите го на купче. После трябва да наредите нещо като два оя. Първо редите ето тези корнери и от двете страни ги редите. И после редите ето тези еджове малки и от двете страни. И става това. И после трябва да наредите нещо като двоен пиел. Така. Аз ще се пробвам да го наредя. Тук виждам, че имам хубаво нещо. Така. И правим така. Малко са сложни формулите, ама така, първо това е готово и сега последното, да нямам парици. Така, добре. Всичко ли си е на място? Всичко си е на място. Скайте палци, но нямам парти. Направим един corner rotate. Не, така. И имам ли парите? Ще разберем след рекламите по-много. Така. И нямам парите. Сега правим един corner rotate. Т.е. въртим ъглите. И сме готови. Само дето, ако ви стане това, то това трябва да ви стане накрая, или ако правите наобратно, няма да стане. Но така се сменят двата лайера. Сега, че бялото ще ни дойде отгоре. И, нали, тук ще е синьо. Или тук ще е зелен, не знам. Тук е си. И бялото ни дойде отгоре. Така. А това е Megaminx. То е като тъпоти. Редите кръстчето. После правите като F2L. Ето тези двойките. После, нали, ето като ви е наредена двойката, правите една тройка отгоре. И навсякъде правите тройките и двойките. И накрая ще ви остане като F2L на 2 по 2. Само дето с 5 такива двойки. Само дето от горната страна и CFOL и PLL. И това е. Тук аз нито една формула не съм се учил. Адски е лесно. Ако искате, купете си го. Няма да се затрудните, ако можете да редите 3 по 3 по Фридрих метода. Така. Това е за днес. Ще гледам да качвам повече и... Чао!